Здравейте, аз съм доктор Маринова, специализант в медицински център Росикон и днес ще ви запозная с сухото око. В наши дни все по-често наблюдаваме пациенти с синдрома на сухото око. Това е мултифакторно заболяване, в чиято етиология има както възрастови, хормонални, метаболитни и елементарни фактори. Слъзният филм се състои от 3 слоя. Външен, който ни позволява сълзите да се изпаряват, среден и вътрешен, който им позволява прикрепването към очната повърхност. Която и съставка да бъде нарушена на слъзния филм, се наблюдава сухо око. В 80% от случаите се наблюдава нарушение в външния слой, който се продуцира от мейбомиевите жлези. При мигането сълзите се разстилат равномерно върху очната повърхност, като слъзният филм изпълнява редица функции, както защитни, така трофични и оптични. Причините са както хормонални, така и асоциирани с продължителната зрителна работа пред електронните устройства. Установено е, че 1/2 от пациентите, използващи контактни лещи, страдат също от сухо око. Оплакванията на пациентите са най-често чувствителност към светлината, умора и тежест, които са най-изявени късно вечер, също така чувството за чуждо тяло, парене и зачервяване на очите. За установяване дисфункцията на мейбомиевите жлези прилагаме безконтактната мейбомография, която чрез инфрачервена светлина показва дали има дисфункция. Препоръчваме на пациентите богат на омега-3 масни киселини хранителен режим, също така честото мигане при зрителна работа и честото проветряване, тъй като се увеличава влажността във въздуха. В терапията включваме изкуствени сълзи без консервант, в някои случаи противовъзпалителни медикаменти и антибиотични препарати. Нов метод, който прилагаме при нас, е фототерапията с OptiLight, която представлява интензивно пулсова светлина, действаща върху дисфункцията на мейбомиевите жлези. Чрез IPL функцията на мейбомиевите жлези се подобрява, както и времето за разкъсване на слъзният филм. Също така се намаля и популацията на демодекс.